Знаехте ли, че идеята да се използват моркови в сладкишите не е някаква съвременна тенденция, а може да се проследи още от средновековието? Тогава захарта е била скъпа и трудно достъпна, а морковите поради своята естествена сладост са служили като алтернатива на захарта. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня! Аз съм Антонина, а в днешното видео ще си приготвим заедно италиански кекс с моркови и бадеми. Тази торта с моркови и бадеми е чудесен избор за специални поводи или просто като сладко изкушение за семейството и приятелите. Насладете се на нейният богат вкус и влажна текстура. Този кекс е невероятен, особено ако търсите нещо по-различно от традиционните кексове, които се приготвят у нас. Ако до един типичен италиански кекс ще смесим два вида брашно, ще добавим и малко ядки, които идват от бадемите, така че ще бъде нещо много вкусно и богато, с хубава плътна текстура, доста добра влажност и просто гледайте. И си запишете рецептата. Започвам с яйцата. Тук съм си приготвила 4 яйца, като ще разделя белтъци от жълтъци. В случая съм си приготвила 2 купи. В по-голямата купа ще сложа жълтъците, тъй като към тях ще добавя останалите съставки, а в другата купа ще си сложа белтъците, където по-късно ще ги разбия. За малко щях да объркам. Задължително там, където ще разбивате белтъците, не трябва да има и следа от влага. Трябва напълно да бъде суха купата, така че да можете добре да ги разбиете на пух. Хареса ми то определение на пух. И четвъртият жълтък. Сега към жълтъците си добавям захарта. Тук съм си приготвила 150 грама бяла кристална захар. Разбивам жълтъците с захарта, докато сместа си увеличи поне 3 пъти от обема и стане по-светло. Така, след като имаме хубави жълтъци, както виждате са си увеличили от обема и светлили са се, добавям си и мазнината. Аз ще използвам 80 грама кокосово масло, защото вкъщи използвам такова, но може да добавите и 100 мл слънчогледово олио, ако предпочитате да готвите с олио. Добавям си една чайна лъжичка ванилов екстракт и разбивам отново. Първо на по-слаба степен и след това постепенно увеличавам. Време за морковите. Аз предварително съм ги измила и обелила, като сега ще ги рендосам на рендето. Изберете хубави моркови, разбира се. Моите са пресни, така да се каже, от тези, които са на тип връзка, за да гарантирам тяхната свежест. Както винаги са много по-вкусни, по-хрупкави, по-сочни и по-тънички, за разлика от другите, които не се знае от кога са. А вие, ако все още не сте, може да се абонирате за канала ми, активирайте и камбанката, за да получавате известие за всяко ново видео. А начинът, по който може да ме подкрепите, е като харесате видеото, напишете ми коментар и закупите някои от моите книги. Линкове за тях, както винаги, в описанието. Благодаря ви! И така, мисля, че официално доказахме с тази рецепта, че морковите не са само за салата и за запръшка. Оп, разбърквам си отново сместа. Добавям морковите, които тук ще рендосах. Отново разбърквам. Сега е време да преминем и към сухите съставки. Тук съм си приготвила 200 грама бадемово брашно. Все пак приготвяме морковен кекс, който е с бадеми. В случая ще използвам бадемово брашно и бяло брашно. Бадемовото брашно всъщност допълнително ще умекоти самият кекс и ще го направи също така доста нежен и крехък, ако мога така да го кажа. Както ви казах, в италианските сладкиши доста често може да видите такава комбинация между брашната. Те доста също използват и ядки в самите десерти, така че
Следвайте рецептата. Сега към брашното ще си добавя и бялото брашно. Аз съм си приготвила София Мел, брашното, което е за кекс, тъй като винаги, когато правя сладкиши, ги правя с брашното за кекс на София Мел. Просто защото, когато се надига блатът, винаги ми става равномерен. Така че, ако ви предстои това да правите кекс, сладкиш, блатове за торта, горещо ви съветвам да използвате това брашно. Добавям 100 грама от бялото брашно. Ето така. Към тези сухи съставки ще прибавя половин чайна лъжичка сода бикарбонат и една равна чайна лъжичка бак пулвер. Ето така. Тук имам горе-долу около половин чайна лъжичка канела. Разбърквам хубаво сухите съставки. Тук ще си я разбърквам с шпатулката. Като сместа може да забележите, че малко се втечнява. Това е нормално, просто защото морковите си пускат от сока. Започвам на части да си добавям от брашняната смес, от сухите съставки, като разбърквам внимателно. Направо да ти иде да го изядеш. С този аромат от канела, от морковите, ванилията. Невероятно е. Не знам, знаете ли, всъщност чували ли сте историята за оранжевият морков, че той е хибридно измислен в чест на кралско семейство. Не знам дали някога сте чували тази история, наистина е доста интересна. И всъщност това е факт, наистина е така. В миналото имало много лилави моркови, бели, то не че сега ги няма, жълти, но са много по-рядко срещани за разлика от оранжевите моркови. И в чест на семейство Оранж, някъде до Orange House го намерих, така се казва кралското семейство, всъщност измислят този хибриден цвят, като смесват оранжево, като смесват лилаво и бяло, ако не се лъжа, нещо такова беше и така се получава този цвят, който, както виждате, до днешен е най-много разпространен. Ето може да видите как изглежда сместа на този етап. Ако искате още интересни факти за продуктите, като захар, брашно, кое как се смесва, кое как работи в различните видове печива, то може да поръчате Малката пекарна или пък най-новата ми книга 60 нюанса по-здравословно с специални бонуси от линка по-долу в описанието. Благодаря ви! А преди да си разбия белтъците, си включих и фурната да ми загрява на 180 градуса, като ще пека на включен горен и долен ревта на малко под средното ниво. А сега белтъците ще разбия с щипчица сол. До пухкав сняг, но всъщност внимавайте, защото може да бъде много подвеждащо. Когато трябва да смесваме двата компонента, ако са ви твърде гъсти, белтъците няма да може добре да се комбинират в другите съставки течните. Така че внимавайте, не трябва съвсем твърдо, за да буквално да ги режеш белтъците, а трябва да бъдат нежно пухкави разбити. Ако в случая ги изпуснете и ги направите малко по-пребити, то просто добавете съвсем малко прясно мляко, така че да може да умекотите белтъците и тогава ще комбинираме. Сега разбиваме. Ще ви покажа до каква степен. Ето ги вече и добре разбитите белтъци. Ето може да видите. Много леки, пухкави. Сега е време да смесим и белтъка с останалото тесто. Отново първо хубаво. Вече течните съставки, трудно да кажа, просто защото вече си имаме една тестяна смес, така да се каже. Но ще започна малко по малко да добавям от белтъка. Сместа е доста гъста, така че няма как част от белтъка да не спадне, но все пак ще разбърквам с шпатула, бавно и внимателно. Няма да разбирам вече с миксер, като бъркам в една посока. Виждате, общо взето на три пъти си добавям белтъчената смес. И ето как е изглежда сместа.
остана един финален штрих. Този финален штрих е шепа бадеми. Много внимателно разбърквам и е време да наливаме в съда за печене. Наливам си в тавата. Слагам да се пече в сгрятата фурна, а времето за печене е между 40 и 50 минути. Както се казва, трябва да заохае на домашно опечен сладкиш, трябва да има приятен загар и когато пробудем с клечка, тя да излиза суха. Ето го и невероятният кек с бадеми и моркови, който вече се е поохладил. Предавам си малко, го сложих в хладилника, за да може по-бързо да се охлади, защото нямам търпение да го разрежа и да ви покажа как се е получил. Междувременно, видяхте, успях да си направя и глазурата. Именно около 250 грама маскарпоне и една супена лъжица пудра захар. Сега ще си намажа с глазурата. Страхотно изглежда. Разбира се, ще си приготвя и една декорацийка, която най-логично е да бъде от малко настъргани моркови и бадеми за разкош. Не пропускайте глазурата, много е важна, когато става въпрос за такъв тип сладкиши от моркови. Невероятно. Няма да го заглаждам съвсем гладко да бъде отгоре, защото точно по този начин с лъжицата, с притискане, доста ми харесва как се получава. Важно е сладкиша да ви бъде охладен, за да не се разтопи самата глазура. Пример, може би си още една идея по-топа, но се надявам, че това няма да се отрази на крайният резултат. Това не е от най-сладките глазури, но да ви кажа, доста намалих консумацията на захар и вече съм от хората, които мога да кажа с радост, че не обичам твърде сладки неща. Така че опитайте на вкус. Ако сте от хората, които обичат малко по-сладко, просто си го подсладете повече. Поръсвам с сурови филирани бадеми. И настъргвам малко морковче. Ето как изглежда и финално. Не е ли най-прекрасно пролетното морковно нещо, което сте срещали наскоро? Много ще се радвам да опитате рецептата. Сами може да видите колко е влажен, колко добре изглежда дори. Нямам търпение да го опитам. Много обичам такъв тип десерти, които същевременно са много плътни, но са влажни, нежни и крехки, така да се каже. Защото много често десертите, поне от, така да се каже, този тип, може да са ушким с крехка текстура и така нататък, но същевременно просто се разпадат, докато този стои плътен и в комбинация с глазурата, вау! Да опитаме! Нямате си ни идея колко много е вкусен, дори стана по-вкусен, колкото очаквах.
както ви казах, е с плътна текстура, но същевременно е доста влажен, нежен и крехък. Има страхотна текстура от самите ядки, усеща се влажността от морковите, глазурата толкова много добре подчертава и допълва вкуса, но може би една от най-хубавите изненади е този буквално бисквитен вкус, който е отстрани на самият кекс, който е хрупкав и не знам. Това беше ли достатъчно, за да си приготвите рецептата? Искрено се надявам, защото е невероятно, както всичко в приказна кухня. Така че, харесайте видеото, ако ви е допаднало това, което сте видяли, запишете си рецептата и непременно опитайте. Надявам се да ви е харесала рецептата, ако е така, много ще ме подкрепите. Ако харесате видеото, напишете ми коментар и споделите какво ви се иска пролетно да видите в следващите видеа. Това беше за сега от мен. Целувки, чао, до следващото вкусно и все така, приказно видео! Thank you.